Тази вечер наши гости са представители на учебен център Знание, президента на учебен център Знание, Лили Паслиева, която не малко хора знаят, но за онези, които не знаят, нали, трябва да те представя, и Наско, който е представител на най-новата част от дейността на центъра, но за това по-късно. Сега няколко въпроса към Лили Паслиева. Как е създаден център, от кога съществува, какви са нейните трудности при създаването? Учебният център съществува вече година. Създаден е миналата година, 2005, точно по това време, и на 18 ноември каня цялата българска общественост да дойде да празнува заедно с нас. 4 години бях учител в Света София. И оттам, заради голямата общност, заради разрастването на нуждите, заради малката база, която е в Света София, е много тясно. Реши да създадеш този център. Този център. Какви отдели има в Център Знание? Има училище, което сме го нарекли Родна реч. И в него има класове от 1 до 8 клас. Има и детска градина. И колко ученици имате там? Имаме 35 деца тази година. Добре. Само в училището. Отделно имаме в центровете. Така, и сега на Наско какви ще бъдат функциите на Наско в центъра? Ами, нека да кажа, че това е, нали, за първи път тази година се оформя това, така да се каже, като крило или като профил, музикална школа, нека да наречем, към Центъра Знание. И моята роля е, аз потвърлих и на Лили, че ние сме отворени абсолютно към всякакъв вид ученици, било то като инструменталисти, певци, и най-вече аз съм човек, който искам да направим нещо, което да поведеме група, аз да бъда като продуцент, ръководител и въобще промоутър на тази група от деца, които вече малко или много са стъпили в някакво ниво на развитие в музиката, така че да мога да се възпроизведе музика. Аз имам студио, може да записваме неща, да се правят участия, да бъдат заснети, да се произвеждат DVD-та, CD-та. Значи, до кой клас децата могат да учат? В училището са от 1 клас до 8. До 8, да. Учим по учебниците и програмите на Българското министерство. Имаме лиценз от Българското образователно министерство. И документите на учителите ги изпращаме в Министерството за одобрение. Цялата документация. И всъщност имаме лиценз, който ни дава възможност да получават децата свидетелства, подписани от нашият генерален консул тук, който е представител на държавата. И с тези свидетелства те могат да отидат и да продължат образованието си в България. А ти като психолог, как мислиш, децата идват със желание или да учат български, или повече под натиск на родителите си? И двете категории имаме. И двете категории. Целта на училище Родна реч е точно тази. Всяко българско дете да знае български, да чете и да пише на български език. И да знае толкова, колкото децата в България. Това е чудесно, трябва да го Това е мотива и мотото, което си е поставила училище Родна реч. И това мото се роди, когато миналата година, още в самото начало на учебната година, мотивирайки децата, ги попитах: за какво учиш български език? Да. И децата казваха различни неща. Всяко казваше по нещо. И едно дете каза: за да знам толкова, колкото децата в България. Браво. Аз приех тези думи на Ния Дамгова като думи, които да бъдат мото за нашето училище. А Наско, български песни ли ще пеете вие главно, или ти като рокаджия? Ами сега, ние това казахме, че не трябва да слагаме никакви ограничения, защото не трябва да има ограничения, всяко ограничение намалява да. Броя на децата, намалява дори ентусиазма, самочувствието, или въобще отбиваш по някакъв начин. Затова просто всичко е отворено. Стилове, да, абсолютно. Точно така трябва да бъде, да. Това са деца на две култури и ние всъщност трябва да сме щастливи, че
те могат да вземат и от едната, и от другата култура. И специално като подкрепа на това, което казва Наско, е хубаво, защото за да дойде едно дете да пее и да свири в тая група, то се подготвя да продължи на сцените на Америка. Да може да ходи и в България, и на турнета, но да може да се реализира и тук. Смятам, че и българската песен с нейната красота е нещо хубаво, което децата могат да пеят, и затова сме създали и вокална група за деца. Така че ще е прекрасно по нашите концерти на българската общност да имаме изпълнение на деца, детски хор, вокална група, която да пее български песни. Очакваме деца, които да искат да пеят. И аз съм донесла тая книжка, която е нашата гордост и нашия труд миналата година с децата. Нарекли сме годишен сборник "Родна реч", като смятаме да разширим идеята за този сборник, да включим не само децата от училището в този сборник, а да включим и други деца, които също пишат, които също творят на български език. И в този сборник са събрани детското творчество, което вместо да остане разпиляно в детските тетрадки, е събрано тук в този сборник. Има прекрасни неща и имаме в тази книжка сме поместили стихотворения на деца, които имат много голяма стойност. Имаме вече бъдещи поети и когато едно дете види, че неговата творба е оценена, че е показана във вестник, че е наградено на конкурс, че неговата творба вече е в книга, той има стимул да пише и да твори. В музикалния център започна създаването и вече набира нови хористи, един хор, фолклорен хор, женски фолклорен хор, който вече започна да пее и очакваме първите изяви на тези хористки. Така че събираме нови хора, които обичат народната песен, да дойдат да пеят в Център Знание. Това е една покана към всички, които обичат българската народна песен. Още искам да кажа, че имаме група за мода. Децата, които искат да се изявят като модели. Имаме връзка с модна агенция Елит. Там ще имаш работа доста сигурно. Всички искат да бъдат модели. Всички искат да бъдат модели. Освен групата по мода, имаме и група по модерни танци. Имаме и център, който нарекахме Арт Студио. Музикалният център има уроци по цигулка, уроци по пиано, уроци по флейта, уроци по виола. Уроци по китара ще има ли, Наско? Ще има и ще ги води, предполагам, моя колега Арнаудов, понеже аз предпочитам да вода инструментални групи, отколкото индивидуални уроци. Нека си, там може би ми е по-голяма силата. Нямам търпение да се занимавам с индивидуално обучение, предпочитам да работя с по-готови хора. Ами сега аз имам една идея, след този така по-официален разговор, да дадем думата на Наско, обаче в компанията на Милен, който също е китарист, да си поговорят малко на музикални теми. Може да и свири Наско нещо, заедно с Милен, както решите вие. И Лили, благодаря ти много за участието в нашето предаване. Пожелавам успех на Център Знание и много инициативи, много хубави инициативи имате, много хубави инициативи. Дано стигнат до всички българи в Чикаго и да го посещават център, за да се запознаят с тези неща. Пожелавам ти успех още веднъж. Благодаря. Това трудно, но така много ценно начинание, толкова далеч от родината. Благодаря.